A Bulgarian expert has recently voiced hope for further cooperation between China and Bulgaria. The expert mentioned several fields that he would like to see enlarged cooperation with China, with energy a promising one. За България най-важно е, но и според мен е най-перспективно на преден план, пред линия, пред скоби да бъдат изведени проекти, свързани с инфраструктурата. И между тях аз тук бих отбелязал няколко конкретни направления. Едното от тях е в сферата на енергетиката. След това има, разбира се, огромни възможности по отношение на енергетиката по линия на възобновяемите енергийни източници. Не бива да забравяме, че Китай е водещ, по-специално при фотоволтаиците в развитието на този сектор на икономиката. The expert also sees the potential for further cooperation in domains related to the public good, such as waste disposal, transport and medical care. Но, освен, разбира се, в енергетиката, тук искам да обърна внимание и на сектора, свързан с комуналната политика. Примерно, да кажем, това е изграждането на заводи за преработка на боклука, на отходните, всичко това, което излиза като отходен материал по линия. След това също изключително за мен е перспективно остава присъствието на Китай в решаването на някои болни въпроси, свързани с транспортната инфраструктура на България. Това е една основна задача, която е задача преди всичко за България, но където Китай има огромен опит и също ресурс, инвестиционен също ресурс. Тук също не на последно място бих искал да добавя като много перспективен и сектора за социалната, свързан с социалната политика. Какво имам предвид? Имам предвид изграждането на съвременна болнична инфраструктура. Китай има много богат опит в това отношение, свързано също, разбира се, и с технология и вноса на техника, свързана с здравеопазването. According to the expert, China will remain a locomotive driving global economic growth. Тоест, Китай беше и остава всъщност локомотива на икономическото развитие, особено в тези тежки времена на инфлация и на рецесия в световната икономика.